Има само един начин да разбереш в коя посока да вървиш. Трябва да следваш страха си. Той ще ти покаже пътя. Бягството от това, което те плаши, е начин да изгубиш пътя си. По този начин се отдалечаваш все повече и повече от това, което търсиш. Ако се страхуваш да се изправиш срещу някой човек или ситуация, има заплитане, което трябва да се развърже. Това заплитане, ако бъде разпознато и ако се изправиш срещу него, ще ти даде ключовете към свободата. От сега нататък, когато почувстваш страх, раздразнение и безпокойство, не бягай. Продължавай да слушаш и наблюдаваш какво чувстваш. И смело влез, за да откриеш съкровището, скрито в твоя дискомфорт. Най-ценните съкровища се пазят от най-ужасния дракон. За да стигнеш до съкровищата, трябва да отидеш при дракона и да го целунеш.